тук сега правим клип, да знаят за Панагиро, да снимам тук Сергей. Айде да се снимам. Така. На мене. Айде да се снимам. Играй ли? Къде шетате, бе? На разсотка. Имаме да на разсотка, ма. Къде са Кашавка кангиро. Сусокя да мисли сазанка. Бакар манги. О, кире гумбаре. Таро, коя цена още 50 дам? Брамбаре. Снима снимач, пава, ман. Снимач. Ще плащаш на снимачия да знаеш. Да, бе, ще плащам. Всичко има тук играчки. Ай, по-горе да... Чехли има тук. Инструментални. Всичко има. Това панеир тук ще гледат децата дома. Как снимам? Такъв панаир няма, Обаче голям панеир са. Много. Йо, реки продавам. Има всичко. Александър. Ресин, България ще пусти това да те гледат. Да, аз за това да ми пят. Аз гледам тук, как правям тук клипове, пят България, Петрич. Къде шетам с жената тук, къде гледам делфини, мартинички има тук. Шетаме, какво да правим? Живееме живот тук. Как гледат нашите талибанци, къде живееме? Имам видеокамера, журналисти имам тук. Какво правите? Александър, 6 евро панталон, много хубав. Дайте се, имам видеокамера. Виж, Къде ги се? отгоре. Сега ти се. Затвори ги вече. Какво да правим, брат? Мотористи ли си? Моторист, Панагиро, навсякъде. Аз дома ги папа. Айде. Фотоапаратчия, студио. Фото диджей, а те ме мисири. 2 евро. Еле 1 евро, сора, дайте. Аз затвори го, после пак ще ви снимам. Къде отивате? Виж колко хубаво. Точно правиш.